Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще изпълня едно ваше желание. А именно, много от вас искаха да играя втора част на Грани. От наистина доста дълго време не съм влизал нито в оригиналната, нито в Roblox версията. Но, днес ще ми се наложи да пробвам втората част. Преди да започна обаче, може да ми се отблагодарите, като щупите лайк бутончето и се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на игри от OZON.BG и промокодът HEX за отстъпки в DESTO.BG. И тук още зеленият ми екран падна. What? Един ден ме няма у нас и катаклизми стават. Искам да допълня нещо много важно, отнасящо се за вчерашния стрим. По принцип обещах, че ще има лайв и че на него ще направим онзи търг, който толкова дълго време чаках. За жалост обаче, когато бях от Turbo, имахме проблем с вторият компютър и на него 5M не тръгваше. За жалост аз не успях да го стримвам, но Turbo имаше тази невероятна възможност. Все пак, ако някой желая да го гледа, линк към записът ще има долу в описанието. А сега да започваме с Грани. Кой е този? Това мъжът на Грани ли е? Или дървеният ти син? Като за първи път трудността ще бъде нормална. Качеството го вдигаме на макс. А, това е дядо! Но той изглежда по-млад от нея! Добре, и двамата ги включвам. Все пак, нали, за това е втората част. Тук имаме малко съвети, като първият го имаше и преди. Дядото не чува много добре, но удря силно. Ми добре, да започваме. Интересно ми е какво начало ще имаме сега. Ще бъде ли същото като преди? А, не! Директно от къщата се будя. Май, не знам. Странно. Не ми дава да се движа с клавиатурата. Ау. Добре, да пробвам с джойстика. За жалост и той не работи. Опаля. Ето, че оправих контролите, въпреки че може да са малко гличави. Все пак подкарах клавиатурата. Така. Олеле мале. Какво е това тук? Трябва ми кролбар за него. Окей. Okay. Това какво е? Нали уж не чуваше този дядка? Той как се криеше за тъгала твърта му гадна? Клякам. Някой идва. Под леглото. Това за настройките, защо са го сложили така грозно на екрана? Ужас! Оправих си още малко контролите, като направих с Space да се скривам под леглото, а с Control да клякам. Е, няма да ти кажа къде съм! Да не съм малумен! Мразя да играя страшни игри. Не защото ме е страх, защото ме убиват и не мога да ги минавам. Дядо, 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 дядо! Намери ме, нали? Радвам се поне, че са махнали кръвта по екрана, защото е много сериозен проблем по принцип за клиповете. И тази ръка трябва да я направя по някакъв начин, може би и с мишката. Добре, вече имаме и ръка на бутон. Малко трябва да си разчекна моята обаче. Тази къща е различна и все още не я знам. Този път не съм издавал звуци. Няма как да са ме чули. Надявам се да не дойдат на рутинна проверка. Така. Трябва да науча новите места, които стават за криене. Това тук какво е? Тук моля се скрия? Не. А какво има тук? Нищо? За какво е сложено това? What? Може би да ме приклещи и да ме убие по-лесно? Видяхме, че дядото дебне на стълбите. Което значи, че може би ето насам трябва да има нещо интересно. О, да. Абе, аз да не съм на вторият етаж и да има трети? Вау, окей. О, не, той има и... Ей, бабуняк. Моля ти, не кажи ми, че не си ми видяла. Моля ти се, моля ти се, моля ти се. Тичай, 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 тичай. Пенчо, пенчо, тичай! Колко милиарда етажа има тази къща?
Имаше и ток между другото. Искат да ме изпържат жив, това не е честно. Аз преди да науча цялата карта, малко трудно ще се справя по принцип. Е, дедуняк, не, моля ти се! Кво? Очаквах да ме хване? Окей. Друга причина, поради която мразя да снимам на подобни игри, е защото през повечето време трябва да се крия като плъх. Така, надявам се дядото да е тръгнал нагоре, защото аз ще сляза надолу. Не, не искам да играя на криеница, моля ти се. Бавничко. Гледаме насам, гледаме натам. Това мазето ли трябва да бъде? Чакайте, това да не е гроб? Лодка? What? Защо има лодка? Какво беше това, бе? Хора, видяхте ли го? Защото аз не. Тук не мога да се скрия всъщност. А! Има нещо, но на него има катинар. Трябва ни ключ. О, да! Тук няма места за криене! Къде мога да застана, че да не ме видят? Добре, малко ще ръшна, за да разгледам местата. Какво, моля се самоубия? А! Ей! Това издаде такъв звук. Дедуняк, здравей! Той има камера ли бе? Той ме гони! Хора, помощ! А, тук има нещо! Последният ден, ама разбира се, това беше първият ми опит! За вторият поне ще съм научил нещо. Че тук в дясно стърчи нещо. Добре, бързо да видим какво е то. Всъщност това е нещо за завъртане. Тази камера няма ли как да я щупя? Какво става, колеги? Не си видял нищо. Нямаш гръб на очите си. Окей, не мога да повярвам. Вече съм малко по-нагоре. Какъв страхотен портрет. На баба или на дядо, нямам идея, но... Тази къща е много по-страшна от първата си, мисля аз. Аз ли тропам? Или някой друг? Как ме видя, бе, пача? Бягай! Забравих, че трябва да вляза и да си затворя. Аз съм свикнал от Roblox автоматично да се вкарва. Не, дядо! Дедей! Ауч. Той заполя. Ден първи. Връщаме се отново. Добро утро. Бабо! Направила ли си ми мекици? Ай, сега ще дойде и ще ги изям. Тръгвам директно нагоре. Я да разгледаме какво стана тук, електрошок. Къде си криеш нещата, бе, бабо? Ох, какъв грозен телевизор. О, тук имаме нейна снимка даже. Браво. А! Откъде изкочи, бе, бастун? Боже, и мишка да съм в тази къща, ще ме намерят. Мисля, че всичките изходи са тук долу. Или най-много другият да бъде ето този тук. Но аз не съм видял. Подът скръцна. Аха, ще ти дам аз на тебе, аха, какво е това? Клякай! Не можеш да ме хванеш! Не можеш! Съжалявам!
Най-накрая намерих къде да се крия. И тук имаме... Стънгън. Оооо, а това какво е? Стънгънамо. Тук имаме нещо, за което ни трябва гачен ключ. Добре. Нека вземем стънгъна. Оооо, сега пък трябва да си направя бутон за стреляне ли? Чудесно. Направих си го да стрелям с хикс. Надявам се да оцеля бутона. На кой да пуснем електрошок първо? На баба или на дядо? Дядо ме уби повече пъти. Какво си ти? Аз реално май не мога да пресека това нещо, защото има някаква отрова ли какво е? Трябва да го затворя, може би? Ей, паяк, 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 стой далеч от мен! Кевиме как обаче си мърде главата. Все едно слуша някаква песен. О, да! Какъв задник имаш ти? Мари, ужас, ужас. Това е най-отвратителното нещо, което съм виждал. Дядо ме вижда, дядо ме вижда, дядо ме вижда, но няма да ме хване, няма да ме хване. Така, чакайте. След като можем да се скрием, защо да го стрелям? Той има ключ на врата си! Оцелих ли те? Искам да ти взема ключа. Нали те оцелих? Това оръжие не работи! Ден трети. Писна ми от живота. Предпочитам да се самоубия, отколкото да избягам от тази къща. Все пак това ми е само първи опит, хора. Не се тревожете. Камера. Чувствам се като във Big Brother. А дали ще ме гледат, ако вляза в туалетната? Той дядото по принцип седи там. Тук какво има? Кой ме видя? Нали си глух, бе? Нали бил по-глух от бабата? Как винаги той ме убива? Как? А това е една нормална трудност. Не, това е ненормална за мен. Не може да няма нито едно място, на което да се скрия. И заедно с това дедунчето винаги да знае къде съм. Добре, качихме се на вторият етаж. Тук пък е баба. Долу е дядо. А, това се отваря, но няма нищо в него. Ей, скръцна! Баба идва. Не ме виждаш? Няма как да знаеш къде съм. Не си ме видяла, само си чула, че скърца пода. О, тук има много шкафове. Много, много шкафове. Клякам. Тадам. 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 Пот, моля ти се, не скърци. Месо! Това мога да го хвърля на онзи паяк. Отварям. Отварям. Какво е той? Газолинкен. Е, че той за какво ще ми трябва? За лодката? Нещо звъни. Камбана? Обяд ли стана? Добре, да видим насам какво има. Тази врата май не беше отворена. Леле, подлегото! Със сигурност това бабата го чу. Или ако не го е чула, не знам. Имаме и гардероб. Добре, горе-долу се пораздвижиха нещата. Ако можех и да се ориентирам откъде се чуват тези стъпки, ще бъде много яко. Добре, ставам. Леле! Как ме видя? Как? Как? Ах, ти просъхнал, старец мръсен! Хора, последен пети ден за този епизод. Отчаянието мина всички граници. А много ми е чудно какво правеше първият път дядото долу при лодката. Тази врата пък каква е? Общо се скрия тук. Шкафче. Още едно. Трето за щастие. Няма нищо. Чудесно. Трябва ми сейф ключ. Издадох много брутален звук. И... мога да кажа, че умрях. Чакам смъртта си. Казах ти ви! Гаден бабуняк. Тъндъм. Тъдъдъм. Чакай сега, какво става? По друг начин ще ме убият? Ще нахранят октопода или там каквото е с мен?
Аз така ще ви го върна мазно! Троп, троп, по троп! Ужас! Пълен ужас! Ами хора, ето, изпълних вашето желание. Играта е много трудна. Трябва да потренирам малко и да поразгледам картата, за да знам как да се измъкна. Друго нещо, в коментарите не ми подсказвайте, защото така не е интересно. Ще тренирам, ще стават провали, но ще се измъкна сам. Надявам се този епизод да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!